Здравейте, приятели, аз съм Бейсъва Спидкюбер и днес се случи нещо нечувано и невиждано. Наистина много се разочарова за това. Нали както ви казах за... We are back Sofia. Днес беше денят, което е 9 юни. И да. Нека да ходим на регистър. И днес се появи ето точно ето това нещо. И аз чаках до 6 часа, за да може батко ми, който живее в София, да ми каже дали ще идва. И трябваше да напиша двама. Записах се на дисциплините, но обаче... Абе, я си гледайте работата, смешни! И се случи нещо нечувано. 70 човека се запълниха. 70 човека се запълниха. Колкото са 70 човека. И както може би не видяхте, но сега ще ви покажа, моето име го няма абсолютно никъде. И да го видите на С, има само Сава, Стефан, Стоил и Стефан Слав. И лошото сега в момента е, че аз съм записан... Така, че аз съм записан в чакащите. Че ако някой, който му пратят на тези всичките хора, включително и на Криса, която нали ще отговори, естествено, тя се записала ето тези дисциплини, на 3x3, 2x2 пирамида и скюб, защото те са и любимите. Скюб особено пък. И да, сега съм в момента на чакащите, дори тя ми го каза, аз го знаех. И ако някой не отговори на имейла, който му пратя до 3 дни, ще се включи някой от чакащите. Включително и аз. Ако... Нали? Зависи кой съм от чакащите. И само моля ми обясните. Нищо против хората, сега да кажа. Но има ли смисъл да ходите да давате 15 лева, не че са много ди, да се записвате на една дисциплина, както са направили няколко от тях. Примерно Атанас Карабоичев, нищо лошо де, нормално е, ако не знаете как са и други, на скюб... Тъй. Ето тука. Есин Мехмедова и Есрам Мехмедова. Значи Есрам Мехмедова, не знам точно как дали го чета, е национална рекордьорка на мултиблайнд, 3x3 мултиблайнд. Дари много купчета за... Те я знам за колко време зависи. И само се е записала на една дисциплина, както и сестра и Есин. Ма защо? Елян Кирилов също се е записал на една. Има човек дори от Франция, братле. Ивайло Танев на една. Абе, като цяло има на една. Може ли да ми обясните долу в коментарите? Сега ще ви покажа от коментара на Криси, но аз не мисля, че трябва да се записваш на една. Ако можеш, може. Не е забранено. Аз съм се записал. Ако ма одобрят... И чакам от имейл да видя какво ще е. И нали. То докато заради, защото тук няма интернет, ще съм горе. Съм се записал на 3x3, 2x2 с Кюпи Пирамингс. Аз нямам и 4x4, а по седа ръка. Рекорда ми е почти 2 минути, така че... Сега ще ви покажа коментара на Крис, който написах. Хора, сега нещо ми показва, че няма коментари. И защо коментарите са изключени? Защо? Криси, дали си ги изключила ти, не знам. Ма преди ги имаш. Явно хора не съм отаковала, но аз, нали, казах, че съм се записал почти последен и тя ми, нали, отговори, че
Ако съм в списъка с чака, че съм първи, ако някой не отговори на имейла до 3 дни, ще съм записан аз. И ако аз не отговоря, ще е друг. Но аз ще отговоря, защото ако не отговоря, ще се самоубия. В кавички. То верно може да се самоубия, да? И да, наистина имаше... Не знам дали тя ги е спряла. Да. Хора, ето ма и мене. Сега е почти 10 часа, трябва да ходя утре на училище. И да. Много съм разочарован. Защото когато бях на обяд, видях колко души има, но не знаех колко души идват с мене. Като роднини. И затова много ма яция. Защо нямаше машини на времето? Да, и тя ми пожела късмет, Криси. Стиска ми палци, така ми каза, за което много благодаря. И там ми благодарих, и тук много благодаря. И да много се състезавам, защото искам да ми е първото състезание. Иначе трябва да се записвам в Букурещ, пънто там няма как. Няма как, ама не искам да е в България. Дано да има още едно тази година, но малко ме съмнява. Окей, лайк, subscribe и до следващия път.